Сменяме рязко локацията. Да покажа на неолибералната сган в България, че това не е декор. Така живеят просто хората. Само да покажа. Това се случва в една държава, която е определена като диктатура. Нещо лошо. Хората са заклемявани като орки. Вижте за какво става въпрос. Свободно се разхождат в неделния ден. Няма абсолютно никакви проблеми. Няма полици, както виждате. Всичко е подредено, тротуарните плочки. Няма разкъртено, няма разчупено. Няма нищо. За неолибералната сграда искам да кажа. Вашето време ще дойде много скоро. Скоро всички ще се изметете от България. Вие не заслужавате да сте